Когато търсите истински уютно убежище сред планината, Mountain Lodge Hotel в Пампорово е вашето перфектно пристанище. Разположен в центъра на курорта и на кратко разстояние от ски пистите, нашето уютно убежище предлага спираща дъха, гледка към гората, която се запечатва завинаги. С топла обстановка и гостоприемност, Mountain Lodge Hotel ви кани да се потопите в удобствата на нашите апартаменти, обзаведени с комфорт и стил. Съчетавайки комфорт и природна красота, ние ви предлагаме незабравимо преживяване на българските планини. Изживейте магията на зимата в своя уникален стил. Посетете Mountain Lodge Hotel в Пампорово и открийте перфектното сближаване с природата и уют, което ви очаква.